В началото на 20-те години на 20 век в центъра на Стара Загора, точно срещу пощата и пожарната, талантливият машинен техник Ангел Станчев Бунарджиев отваря своята техническа работилница „Желязна ръка“. Клиентите са първите автомобили в града, както и първите земеделски машини в региона – моторни вършачки, трошачки и инвентар. Успехите не закъсняват. През септември 1926 г. авторитетното жури на първа южно-българска мострена изложба присъжда златен медал на Ангел Бунарджиев. Скоро той става член на задругата на майсторите на 12 март 1927 година. Дейността се разраства в посока на богатия зърнодобивен регион на Беломорска Тракия. Открити са помощни технически станции в Дедагачи, Ксанти. Делата вървят прекрасно, но започва Втората световна война. Машините са мобилизирани на фронта, а скоро и самият Ангел Бунарджиев. След тежка рана, която го оставя куц за цял живот, следва и краят на войната. А не след дълго и краят на цялата фирма. След 9 септември и последвалата национализация, работилницата потъва в забвение, а през 1972 година е съборена напълно. Самият основател си отива от този свят през 1978 година. Но по-късно, след демократичните промени в България от 1989 година, неговият внук Христофор Бунарджиев създава една от първите частни фирми в новата история на страната.